някакво друго. Става ли там? Не, става ли? Не. Ето към още един нюанс. Аз завивах еца. Аз завивах Не, дай да седа към тебе. Сега какво направим? Сега се оправи рейс вътрешно ние сме. Няма ни обръщай внимание, те само внимание искат. Не им го давай. Добър вече. Колко ти сме? Извинете, колко спирки има на нов български? Няма спирки тук, само провал. Какво има? Глупости правят, глупости. Май са три. Не, повече. Кой е 3 бе? Ало, поне 10 ми го. Ево, ама. Кой е мацка бе? Аз не приемам мъже. След 5 трябва да се Сете! Пак не се познавам. Пак нямам, ще ми искаш и ще ми искаш. Брате, аз се бих си искала бе. Какво е това? Дай ми го, а? Как ми направи проблема, аз ще си изпусна истина. Не. Няма никакъв шанс да знае. Не, ако ще да ви измислите, аз мен се моли да е перфоратор в целия ако го знае. Аз ако си изпусна истина, Няма да си изпусна. Пак и вие. Няма да се скрива на никакъв начин. Кой всички искаш билет? Може ли да се отнесе? Пенелопа Ще няма. им обяснявам. Вие Аз предполагам ще разбере. Аз лично Макар че е малко не, грабно. няма. Казах ви, не си няма няма. как съм чула, но надявам се, че ще. Искате ли да си говорите с теб? Чувате ли? А това е така. Абе, остави момичето, бе. Аз не ви говоря нередовен, не, момчета, сега си върша работа, моля Казах се. ви, Ама не ми да трябва да се се намесвайте. намесвайте, как ми се намесвайте. Съм нередовна. Моля се. Моля се. Как ме оставя? Как? Да, време, Влезете, влезете в това. Извинявайте обаче, перфораторите нито един от целия рейс не работи. Да, Нито един. не работят, не работят! Купите. Цялата държава не работят. Не работят! Билетите сме си ги купили от една булка. И аз за това нямам билети, защото не работят! Ние не сме от тук и ни Не обясните, сме. че трябва да ги продупчим, обаче нито един перфоратор да работи билет сам за Няма. Виждате. Не работи! Булката на... Не се Ох, мамо! Ох! Оле! Не работи! Шумирането на автобуса. Ама не моля да се мътете се от тук. Какво се казва, да билети, сега ще ни правите. Забира, ще ти дам билет. Забира!